елхички само 10 лева метъра. Стоят зелени и свежи чак до Великден. Елхички по 9 лева метъра. При стайна температура до март месец цъфват и дават портокали и банани. Насам, момичета, вземете си елхичка 8 лева метъра. Украсена с личните гирлянди и топки на дядо Коледа. Чудотворни елхички от Лапландия само срещу 7 лева метъра. Специално маркирани от Елена Рудолф по време на разгонването му. 6 лева елхички, върлини, с украсата и подаръците по тях. Плюс 2 катерички, младоженци, които карат меден месец в клонките. Екологично чиста елха от двора на Кремиковци. Братя и сестри, елате при мен. Само срещу 4 лева ще ви дам елха от фоето на Европейския парламент, до която Барозо целуна българският еврокомисар Румяна Желева. Що лъжеш, бе? Барозо не е целунал до елхата в колата. И не Барозо, а мъжей. Уникална елхичка. 3 лева метъра. Съборна лично от президента Първанов по време на лов, докато е бягал подгонен от дива свиня. Не подминавайте, граждани! Елхички! Само срещу 2 лева за метър, изкоренени случайно при първа копка от премиера Бойко Борисов. И излъчени по телевизията. Не сам, народе! Само срещу левче! Безплатни елхички от общината! Изсечени от горите на Царя! Лично от кмета на София Йорданка Фандъкова! Айде, грабвайте ги по-бързо, докато не са ме хванали, че ги продавам! Да бягаме, че горския иде. Леле, майко!